Здравейте хора, днес ще правим едно, не реклама, просто един продукт на тестваме, Carplan Black Trim Wax. На коя година е тази? Fiat Tipo, коя година беше? 93. Ето. Видим как тук, така, как се правят броня. Сега задната ето. Това е преди да се маза, въобще се маше. Сега ще покажа на моите как съм ги направил, нали, не броня и другите неща. Там са по-малко, но тук се че колко е захабена самата пластмаса от годините, слънцето най-много как е пекло. Тя е загубила цвят въобще. А моите кола ето я, Opel Vectra, Б, кълбрани, задна пластмаса, преден кълбран, лип, нож, долна броня и от друга страна същата история. На моята, сега ще има неговата, защото неговата е по-зле. Как ще стане? Ми ще се получи много хубаво, защото при мен бях горе-долу не баш захабени. При него са много захабени. Сега да почваме с предната броня на този Fiat. Подготвим всичко. Ето как сега ще покажем before and after. Това е преди. И също една лента сме служили. И сега почваме да намажем след малко. Чистаме търкането. Обилно, защото бронята е голяма. Няма ставам първи път. Започва лека си полека приличава, че се минава с нещо. В момента вече добре. Ще се върна се като тази страна цялата намажем и ще покажем преди и сега. Ето сега, колега, чакай тук на лентата. Преди и сега. Разликата е огромна, то си личи. Това е с ваксата, това е без каролакса. Ето. Това е огромно страшна разлика преди. Така, сега видите бронята как е. Колко състояние си ме, колега? Колко е изветряло съм, защото все пак е тя колко такова, колко годишна е? 32. 3 годишна броня, така е. Тя е преди хубава, ама слънцето с времето изгорява. Ще махнем гран финалето. И бати корената разлика. 30 кусор годишна пластмаса. Започва да прилича на ново. Пластмаса на фията на колегата. Номера беше избледнял, то си чеше и това. Направи като нови. Покажи правилната броня, колега. Правилната направи като нова. И какво става? Заслужава си пари, заслужава си 12,50. Върши работа, само че ако пластмасата е много вече изхабена, трябва пъти си мине хубаво, обилно, но стават като нови. Това е от нас, мен и Ник, колегата. Живи и здрави сте хора и до следващия път.